Добър ден! Четете ли етикетите на храните? Най-редовно. Следите ли за срока на годност? Абсолютно, то е задължително. Защото съм взимала и стоки, които са фалшиви, пише друга дата, пък после отивам да проверя, пък не е същата. И ние поначало се храним с боклуци, да ви кажа. И затова най-редовно гледаме и не си сменям нито магазин, нито деца вика лекар, нито фризьор, ни нищо. Аз толкова ходя и на фризьор, обаче с познати, които да ми кажат, че ето от това ще вземеш, защото е прясно. А според вас често срещаме ли храни с изтекъл срок на годност по магазините? Ами, вижте сега, аз живея в Гърция и тук живея малко, обаче, например, в Гърция, когато наближи срока макар да говорят всичко за тях, че са в криза, но ядат чиста храна. Когато кажат, че вече предстои да изтече срока, 3-4 дена, те ги събират тия турбили, какви са там, замръзнали ли са, прясно ли, щом знаят, че му изтича срока. И има такива гастарбайтери от нашите българи, които чакат отвънка да им ги дадат и ги продават по 2 лева, по 5 лева, евро говоря. И така. И пак не ги хвърлят по принцип. Значи не ги хвърлят. Разбирате? И тия същите, докато им изтече срока за 2-3 дена, си ги изяжда, сварява. Трябва много да се внимава, особено за децата. И супичка да направиш, пилешка и каквото ще да и трябва да бъде много. А има ли примамливи етикети? Аз ми се струва, че има, но аз не съм случвала, защото аз съм от този край, тук от Благоевград, ще му се случи случка на някой, ако ме излъже. Благодаря ви. Благодаря и аз много. Лек ден.